И така хора, нещо ми се бъгна. 10 минути. Ми писат вече, че отивам на спауна. Но не знам дали ще качим тази част, защото ще стане много кратка. Сигурно ще направим по-голяма. Това ще бъде. Аз дръпни ме, не мога отворя тъпия чест. Дръпни се, падни някъде. А той има повече. Еми ще вземем това може би. Може и това. IP-то на сървъра е ново, не се чудете ако нещо не ви пуска. И сега да направим едно PP, искаш ли? Какво направим? Едно PP. Къде? Ими на Warp Arena явно. Да не може да ми бягаш. Защото се стреснеш. Че си отворя малко календар, често да си погледам колко готини неща имам. И да после ще играем в Cosmic Craft, но там няма да снимам никога. Предупреден си. Ясно? Ама ако някой умре, нали си връщаме нещата? Да, връщаме. Че добре ли се? Ти ако не ми ги върнеш, ще залепа за стената. Извинявай за тия думи, ама. Тере, отсъм по тези items. Добре. Идвай. Че Warp Arena. На Warp Arena ли си? Айде, де си, аз не те виждам. Ами излез си дойда. Тук съм, бе, брат, тук съм. Ами излез. Ето излязъл съм. И сега. Ама ти не си на Warp Arena! Какво? Кой е на парена? Чакай малко е. Не, дей, че списа за малко. Какво? Биш ме и тука? Чакай, бе, върни се, бе! Какво бягаш? Давай, ти ми взе толкова с много живот. Дай. Ако не се спреш, ще изнасиля в един ъгъл, аз ти казвам. Не, чакай малко, я спрям. Чакай. Добре, спрял съм. Давай, че и малко. Ви просто ти правиш. Че малко да ми се регенерейти кръвта. И ще видиш великия провал. Сега ще го Прави се така. Велик съм! Не бе, ден, бъди. Че, ама Ванка, такова ме е смисъл без да излизаме никак. Играеш до смърт. Ясно? И колко пари имаш? Колко пари имаш? Добре, аре, ти върви там, аз съм си тука. Ами нула. Добре, аре, започваме. Ли, че я пия на кошанка. Айде. Invisibility. Бум, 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 буджиго, бум, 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 чичика, буга, бум, бум. Да, това е с такъв меч. Давай, Шарп, 3 ми мече, що? И... Добре, аре, напиши баг да ти баг на айтемите. Мисля, че това е твой и тези неща са твои. Я. Това ще ходим ли в Cosmic Craft? Айде. Ама трябва да ми пратиш цялото име и IP-то. Не, поръчка чак клипа. Добре, така хора. Да, ти излезе явно. Ела да завършим клипа, бе, брат. Нищо се завършва. И така хора. Бай. Абонирайте се, гледайте положителен вод за клипа и аре, чао. Кажи чао.